Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Redditor BG и днес сме в Horse PvP и това е новото ревю. Тук с мен са с Алекс Чакай сега моето ревю. Чакай сега. Каза речи, че аз съм Алекс Дмитров и тук до мен са Краймито и мистер Ред Тайгъра. И днес сме в Horse PvP-то изцяло нов апдейт. В смисъл всичко, което сме го направили, не съществува вече. Освен ранковите. Всичко е апдейтнато, всичко ви е както трябва. Ето ви го табелата, когато дойдете на спауна. Ще имате табела, нали, смисъл Welcome to Horse PvP. Сега ще ги да рисувам, да не изглежда поне малко красиво. Welcome to Horse PvP. Ето виждате тук така имате... Добре, обичате, ако нещо ме изнервят. Колкото е странно да звучи това. Така, Welcome to Horse PvP. Виждате си направено така, това ви е спауна, както казах. Да, е салата и той снима. За крайното, скоро. Ето ви го спална просто изтегляне, но е брутален човек. Просто много ми харесва. Естествено сме го едитнали, не сме го оставили просто така. Да, едитнате поне на 60-70% от нас. Не чак толкова много, но 40-50%. 40-55% е апдейтнат от нас, останалото си е оттеглянето. Много ми хареса спална, наистина много е брутален. Апдейтнали сме го. Също, да, от всяка страна си има тук енчант, също имате тук храни, крави, глупости, анвили. Също така искам подчертая, че който е бил ранг, пратил SMS преди рестарта да пише на Skype Horse PvP-support, което ще го има в описанието на клипа и не пишете за да не ви върнем ранка, без никакво лъждане, имаме логове, може да проверим дали сте били. Просто обадете се, ако сте били ранг и да. Пишете на скайпа, на support скайпа. Само да ви кажа нещо, значи вдигнах ранка на Сакрайми, в смисъл той е вече като втори главен. Тоест той, ако ма няма мене, веднага ми взема моето място. Тоест оунъра, ако ма няма мене или нещо е станало с мене, дай се Боже чука на дърво. Къде дървото е? Така. Главата. На дърво. Не, аз съм дърво, така. Добре, да, и ако нещо се случи примерно с мене или нещо подобно, Сакраймито отговаря за целия сервер, в смисъл все едно е негов. Но през цялото това време той съветва с мене и така. Това е за ранкове. Той мистер Тайгъра е администратора. Има още няколко там хелпъра. Те после ще си джойнат, когато официално го пуснем в сервера. Сервера го пускаме официално днес от 8 часа. Тоест вторник от 8 часа, 9.9.2014 година. Го пускаме официално от 8 часа и нали може да се говорите, че да се го различи подробно. Това не е подробно ревю, просто ви показвам как ще изглежда спална и сега ще покажа и 2-3 ларпа. Не всичките. Не ви, че просто за какво става въпрос, просто апдейтите, които сме направили са просто чудесни. Не мога, просто нищо общо с предишния сервер. Предишния сервер беше боза човек. Това беше просто най-големия фейл. И не е най-големия. Така, оправили сме повечето погони, вече сме на платен хост, няма възможност да има лак. Само да кажа, че единственият лак, който може да има в началото е по причината е, че се разкриват чънкове, защото е нов свят. Така, също така да Тихо. Добре. You don't say Sherlock. Този пък и той администратор. Добре, само да ви кажа, значи на платен хост съм, платих сервера, дал съм стъпни пари за него, на 4 рам сме, имаме 32-35 плагина, да не са преценяли за тях, просто имаме изумителни неща, имаме, примерно, сега ще ви кажа един от тях, примерно Obsidian Destroyer. Ало. Да. Да, баше нещо. Защо смислях, че ме затворите? Добре, Obsidian Destroyer примерно е един от тях, за което няма да имате проблеми. Само да покажа така, начало, когато дойдете, в този чест ще има... Ще има неща. Не ги знаем още какви ще са. Може да са диамантини просто някакви глупости, но ще видим, ще се преценим с салата. Втория главен и... Значи, така както се отнасят с мене, така ще... То спако пише. Така както се отнасят с мене, така се отнасят и с него. Само напиши нещо. Вижте, аз съм собственик и той е собственик. Просто да не ми правят някакви грешки, защото той е направил половината сервер. Даже по-голяма част, половината. Така, спираме да говорим за спауна и за хоста, само да видите тая глупост, напиши лак. Хост в мен са хост на 3,641 рам, обаче мегабайта, нали? Да. Да, но това е защото нещо бъгва, не го знам точно какво беше, но да, хоста си на 4, даже на малко повече от 4.
Да, не. Почва съм го за един месец, ще видим как се разви, надявам се да джойнти в сървъра и нека покажем Warp. Така, свърших да го бъра най-после. Айде, Warpent. Първи Warp ви е Warpent, той ви е стария Warpent. Добре дошли на Warpent. Така си има, че нали, да са биче. Не може да строите на Warpent. Малко тъмно се вижда, но да, шейдъри са виновни. Лоши шейдъри. Да, това е за това. За на евента. Нали ще го разгледате. Това не е подробно ревю, пак казвам. А не на евента. Евента ви е просто чудесен, не знам. Просто няма какво да кажа за него. Правене от съкраймето. И от администратора там. Както и от мене. Да. Малко трябва да го светим само. Да, малко трябва да го осветим заради шейдърите, малко така, ама нищо. В смисъл, супер си е, просто нищо общо с предишния. Толкова е страхотно. Не е теглен, пак казвам, не е теглен, което е интересно. Яко. Ние сме се го правили, това е хубавото. Джъмпа и той не е теглен. Правили сме го също ние. Да. Добре нашли на Warp Jump. Де факто в момента ще е затворен. Тоест няма да е затворен, ще бъде отворен, но награда няма да се дава, само единствено на евент, когато има евент, чак тогава се дава награда. Той е от, мисля, че беше 4 или 5 левела. Да, само да уточня Три. за евентите. Всеки ден ще има евент от 8 часа. В смисъл, това е първата Това е седмица. първата седмица в препускането на сървъра, вече след това се остават събота и неделя и така през седмицата от време ще има някакви спринт евентчета, така бос Както евенти. преди беше. Да. И тук бе джампък, за джампите си тук бе това, финала. Може да се тренирате, нали, да се таковате, да се тренирате. Така, нали, от време на време сме мислили да също да го променяме малко все пак, да не е един и същ, но от време на време ще го сменяме, т.е. джамповете ще е по-малко по-различно, но за сега ще е това. Да. Аре другия Warp. Да, Warp Mine е... значи, Mine Event, аз да ви обясня, значи това е Mine Event, значи ще избери сега. Какво ще обясняваш, бе? Тук така очевидно се чупи с кирки и си ги Да, взимат. значи влизате си, има такива неща. Аре. Да. Аре, Warp Недъра е копиран, но сме го правили поне 80% от това нещо. Тоест- Беше големи мъки с този Недър. 20% е копиран. Останалото всичко сме го правили ние. Сега ще ви покажа, само да се махна шейдъри, защото с тези шейдъри просто не мога да се види тук. Невъзможно е. Аз ще дам моите после. Ладно. Така. Също След така, следваното ви е пипизона. Да, обяснявай. да, значи тук сме сложили два кораба, така, на този кораб, т.е. може да се водите битки, глупости. Също да обясня, че на този кораб е и тук, той е единственият кораб в момента, Чакай, искам да го покажа аз, чакай. Добре. Единственият кораб, на който има чест с награда, която за сега, като се сложи, скоро няма да се сменя, но за сега тук ще има награда, ще сложим награда. Тя през известно време ще се сменя, но за сега очаквайте само и за един чест. Да. Да, имате два кораба в лавата, което е яко. Тук нямате чест, как каза грамито, там мъче. Тук тук е пип зоната и в смисъл, мисля, че сме направили много яко. Не знам, аз лично много съм се доволен от сървъра, нищо общо с предишния. Предишния беше нещо като е балка човек. Не знам, аз мисля, че тогава че е добър, но това вече е просто чудесно. Не знам, много ми харесва. Вече следващия Warp Rank, той си е същия. Warp Rankovичи, вие си ги разглеждате тук и си ги купувате. Също искам да уведомя, че за сега това SMS услугите са, когато искате да закупите услуга, просто пишете на Skype, support Skype. Да, ето го support Skype. Да. Skype, support. И двамата влизам се сабата. Support. И само че, само да кажа, скоро може да очаквате, че ще има автоматична система. Това означава пращате SMS, там пишете Ти не си забавно развъщи, бе. Да, ясно и ставате да. ранг. Добре, нека покана ранковиче. Ранковиче са същи, само за тези по-новиче члени, които не знаят за сервера. Имате ранг конче, това е първоначалния ранг. Ранг Карцар е втория ранг. Заплаща 4,80 за него. Дживия кон ви 6 лева, жребеца ви 12 лева. Вие си ги знаете. За сега има само Дживкон ранг. Не, Дивкон и жребец. Дивкон и жребец за сега. Да, и жребец. Да. Тук от тази другата страна има... Чакай. Може с SMS да купувате итеми. Да. Направено е този само за 6 лева, защото в момента нямаме
напълно готова SMS система и ни трябва малко, те се каже, подкрепа за правата на сайт, за сървъра. Чрез това всъщност ние Тоест, ще правим чрез сайт. SMS-та, които в момента, първите SMS, които ще влязат, ние ще закупим сайт и ще направим автоматичната SMS система, Да, както и... колко лева трябваше за тези? Ами, мисля, че беше около 36 са около 5 SMS от 6 лева, което се надяваме в близкото време да таковате, да ги съберем. Както Да, виждате, ще обновен е скорборда, вече показва топ 5 кончета, показва в момента са 4, Да, защото друго. няма, да, така. оправени Киткончето са- може да се го видите, каруцаря, ютубър. Да, А, всъщност между другото тук вече има- има ранг ютубър, не е като преди. Да, има рангове, значи тук с повече табелки, там загледате китовете и те. Тук пак са същите глупости. Тук може да взимате итеми, като Full Bradley, Legendary и такива други подобни, които вече може сами да си ги видите. Шоп. Да преминем към следващия Warp Shop, така шопа е... Не лап шопа, виси тук шоп. ще е напълно обновен, който до някъде още ще се С тя се обновяват обяснява, някои- един ваша мара. някои Тук, неща. значи, Да. давай, тук ви е шопа и идвате тук да си купувате и така. Да, Ай. този тук, да. Дай другия Warp Trade. Трейда, това ви е ново. Имат си Warp Trade, добре дошли на Warp Trade. Добре, че беше да откри 2-3 бъга тук се катират. Иначе нямаше да успеем да си падат. Да, тук ви е какво трейда, правят, влизачи си, не може да се използва с интерпилите и добре. Това е за като цяло от сървъра, може да влизате, ще има бити естествено, евенти, както казах, всеки един от 8 часа първата седмица. Ютубър състава при 200 абоната и 100 гледане на клип, както преди това върши само за първата седмица, по-нататък вече ги усложня, съответно 300 абоната и около 250 гледане нещо, или 150 Да, гледане нещо Това долу. е като за Ще речам. началото е така, първата седмица, първата една седмица и половина-две. Да, защото принцип самия такова, самия YouTube, самия ранг YouTube е малко опнат. В смисъл, то принцип се закупува с Divcon. И си опна, да, но да. What the fuck, как ми залагна. Да, и това е от сървъра, надявам се ви хареса. И това е като цяло от клипа. Може да надявам се да джойните от сървъра, това беше кратко ревю. Влизайте, 8 часа го пускаме, изключваме лайт листа и се надявам наистина да влезете, да се забавлявате, да бъдете щастливи зайчета и кокошки и коне. Да. Да. Значи в description ще са трите ни канала на админа моя и на Алекс. Също така скайпа на сървъра. Така също мога да ви кажа скоро, че може да очаквате, когато мине известно време, ще очаквате томбола от Horse PvP, за която сме предвидели определено нещо. И Не бе, осъди го бе! да, малко тро. И така, това беше от нас и очакваме ви днес от 8 часа. Абе, чакаме да го догрем да е на бам сайчо. Чао. Това е